Здравейте, зрители на SCOUNTV, аз съм Ангта и това е Half-Life 2, 15 епизод. И да, миналия епизод нападнаха базата ни и попаднах тук, в Ravenholm, точно където не трябва. Ravenholm е място, където преди са живели бежанци от City 17. Изоставено място. Не ми изглежда много. Смисъл, че не мисля, че сега тук ще има кукия, зомбита. Понеже така изглежда. Да. Оле, това откъде се взе? Марш. Марш. Уоу. Окей. Сега трябва да се оглеждам тук за зомбита. Макар, тук какво има? Тук нищо няма. Окей. Изглежда, че с това магнитно оръжие доста ще се забавлявам. Опа. Нещо взривих. Какво беше това? Май не трябваше да го правя. Уу. Охо. Да, тук някой беше преди. Не знам това кой го изстреля. Да. Виждам там някакво зомби. Бум. Това е много забавно. А, така се знаех, че той е жив. А, той и той е жив. Айде за тебе е такова. Гад ли викам? Айде умри, бе. Матка. Това ще го взема. Чай се разпочи. А, добре, не е живо. Чай се ще вземе. Не е това. Е това. Бум. Майко. Окей. Okay. Така, извинете ме. Така. Чакай сега. Мисля, че по-добре е това да метна. Се подпаля двамата. А, това не се подпали. Оп. Бум. Ау! Това заболя. Чакай се това малко по-далеч. Добре, с това магнитно оръжие е доста забавно. Виждам някакво зомби. А, то умрял. То умрял, ма. То умрял, ма. Ай са. Сигурно тук ще ми зареди играта. Кой беше това, бе? Окей. Okay. Чух човешки. Аз надявам се той да е приятел. Има прит... Да не се бия с него по-късно. Оу. Така, как може да се изключи? Така, сега ще само ще внимавам да не го празвам. Чук нещо. А, то сега тук ще дойде това зомби. Охохохо. Това е яко хикълт. Йей. Добре, въобще не съм чуден, че тук ще има само зомбито, то се подразбираше. О, какво е това? Какви сте гадни звуци? Мри. Мри, бе! А, мога го ударя с това. What the? То, кой говори, той... Окей, okay. Има човек тука, значи не съм сам. Окей. Okay. А, ето как мога го... Сега с това ще го целя.
Чувам зомбита. Оу! Не, искам да ги ударя. Мри! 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 Да, тук доста зомбита. Значи тия ракети... Ау! Това ме стреса, Макстер, марш! Марш! Само ти ли си, бе? Ела тук по-близо, да не здравим другите барели, че ще ми трябват. Ела, ела, ела. Айде. Е, мамко, не стана. Това място е ужасно. Виждам зомби там. Спи, спи. Бум. Да, значи е за тия ракети говоря, пълни скрипъри. Попадат им в главата и стават е такива зомбита и така. Добри, бе. Добре, този човек не знам къде е. Ара ще писа, бе. Така. Да... Какво става тука, бе? Майко, какво е това, бе? Това Raven Home е направо ад. Оле... Да, определено не съм сам. Оу! Ау, какво е това беше? Какъв то човек бе? Това е той, луд. Кой е това? Another life to save? I'll keep my eye on you. More than that, I cannot promise. Този човек, понеже игра Garry's Mod и... И там нали мога да спамваш такива NPC-та. И той е при една папка при животни. Зачита като за животно в Garry's Mod. Да. Той си е животно, като го гледам, какво прави тук. Забавлява се тук, не му е скучно. Искам да взема нещо да ги замера. Не знам какво. Това ми ще по-добре го спра. А, мога да го спра. Малко. Не, всъщност няма. Не, ще го пусна. О, не, аз съм идиот. О, откъде се взети? Яш, лекарство. Не! Яш! Не! Искам да взема нещо да ги замера. Няма с какво, няма с какво, няма с какво. Чай сега да не ги харчите. Да не харчите около пистолет. А, ето как, омага. Добре, нека си гори, да е светличко, да е топличко, да не замръзна. Отсут. Ужас. Той се побъркал. Той спи ли, бе? Той защо е затворен тука? Това е нормално. О, даже мога да го подпалим. Да. О, ето супер. Има вече с какво ги мерим. Имаме си мотор. Оф, тия звуци са ужасни. Искам да ги извикам за... Аре, лад. Чакай. Стай, бе. Искам и другото зомби да дойда. Така, сега ще ги подпалим. Майко, ужасно е. Оле, това е лудост.
Да, сега това ще го вземе. Там ще ги... Дай да поземем малко. Има ли още, бе? Оле, майко. Не, това просто... Да... Ravenholm. Тия ракети направо... Насякъде зомбита. Куки няма. Защото и те са зомбите, сигурно. Сега не съм видял, да, кука зомби. Комбайн, да. Но все пак, да. Това е за този епизод и ще продължим с играта следващия път. Така че да, чао!